самия Бълков за първи път си позволи поредния епизод от това зараждащо се сериозно съперничество между двата отбора. Лудогорец започва много сериозно с първото си владение. Като че ли обаче шампионите пропуснаха тази за нападението на Лудогорец, но за нея след малко, защото шампионите могат да поведат сега. Не, това няма как да се иска. Вратар се справи добре. Гледаме момента на подаването. Марселиньо е бил зад защитната формация на гостите. Това беше футболист на Литекс. Бьорн Йонсен на Вандерсон, но атаката на Лудогорец продължава. Това е Кишеда, който стреля с левия крак далеч от много пространство, но в крайна сметка след лек рикошет се забави нападението на Литекс. Все пак центриране за Йонсен, изключителен шанс и това е 1-0 за Литекс. Минутата е 19-та. Клише, но наистина като по учебник се разви това контранападение на Литекс и въпреки, че за момент имаше рикошет, който забави темпото на атаката, топката стигна точно там, където трябваше да стигне. Първо на левия фланг, след това видяхме добро центриране и хубав завършващ удар на Бьорн Йонсен с глава. Ето как започна всичко с по едно докосване на разиграване. След това ето тук Кайсар докосна топката, но не успя да отколи достатъчно. Центрирането бе добро, Моци бе достатъчно добре позициониран, може би, или просто центрирането бе от достатъчно добра класа. А играта с глава на Йонсен очевидно не случайно бе тема само преди секунди. Свали топката ниско. Владо Стоянов успя да я докосне, но не и да я извади от посоката, в която бе насочена, а именно вратата на Лудогорец. И така Литекс открива в Разград. Ангул може да стреля, търси комбинация. След рикошет Ангул наблизо до изравняване. Лудогорец не успява. Два изключителни пропуска в рамките на няколко секунди. Малко случайно топката падна до левия крак на Кишеда, защото това подаване очевидно не беше за него. Все пак видяхме изстрел в гредата. Барибера нямаше какво да направи след това. И когато видяхме този удар с глава на Дяков на почти празна врата, Светослав Дяков не успя да цели вратата. Сега пък Владислав Стоянов трябва да се намесва при този удар. Нямаше особено много сила в изпълнението на Милчо Ангелов. Между другото, Лудогорец обаче има много време и много желание да изравни резултата. Близо е до това и това е факт. Минутата е 38-ма, 1-1. Петро Жуниор Кишеда прави резултатът равен отново след една много хубава атака и може би колективна грешка в отбраната на Литекс. Бурна радост под трибуните и ето, че Литекс отново не допусна на това да отстъпва преди почивката в резултата. Естествено има още може би повече от 7 минути до края на полувремето. Лудогорец изравнява и струва ми се, че с развитието на този добой изглежда заслужено. Това ето тази дупка, която се получи в центъра на защитата между Божиков и Перес, но там една голяма въпросителна има за поведението на капитана Страфил Попов, защото той е човек, който покри засадата. Изключителен пас, разбира се, трябва да кажем, на Марселиньо. Комуникацията между него и Кишеда бе на отлично ниво. Добро докосване първо на човека с номер 11, след това извършващ удар бе Донбеге за играч на матча. Сега да видим какво ще направи Лудогорец първата си опасна атака и това е да поведе в резултата. О, не! Отново фрапантен пропуск. Виждаме този кръг много чисти положения бяха пропуснати от много футболисти на различни тимове. В случая видяхме добрата работа на Кишеда, който създаде ситуацията, но след това Мисичан просто не оцели вратата. Това бе едно от тези положения, които спокойно може да определим за чисти, за стоп темат след секунди, защото Лудогорец отново атакува и е близо до втори гол в срещата. Спасяване на Баривиера при този удар. Мисичан може да добави рикошет и топката излиза в кор. Особено умело излизане на Баривиера, да смина се на Литекс. След това има и нарушение за гостите, в полза на гостите. И отново бързи реакции. Жълт картон. Това е жълт картон за Кишеда и край на матча за бразилския нападател. Там много хора имаха подобни проблеми. Малко изненадващо това се случва на футболист от Лудогорец. Това е Жуниор Кишеда. Спомняте си сам. Чудесна работа сега на Дяков. Брилянтен пас към Кайсара. Кайсара излиза сам срещу вратаря. Решителен шпагат, който предотвратява втори гол във вратата на Баривиера. Изключителен
пас на Светослав Дяков, трябва да кажем. Имаше недоволство за това дали няма засада при извеждащото подаване, но аз тук бих акцентирал върху изключителната работа на Васил Божиков. Изко доста терен, имаше богат избор за това как да продължи атаката на своите. Направи го с подаване наляво. Топката все още в наказателната поле, а Малинов стреля в тялото на защитник. Нов удар и спасяване на Владислав, центрирана топка. С десния крак, рикошет и това е гол! 2-1 за Лудогорец. Козмин Моци, струва ми се, човека, който вкара топката във вратата на Лудогорец, на вратата на Литекс, простете. Козмин Моци някакъв че ли е писано да има главна роля в двубоите между Лудогорец и Литекс. Разбира се, с различен знак, емоционален, един път герой, един път антигерой. Факт е, че Козмин Моци е знакова игра в състава на Лудогорец и го доказа с това попадение. 2-1 в 76-та минута. Красимир Бълков е извън нервите си. Бесен е. Трудно ми е да преценя обаче дали крещи по своите футболисти или по съдята. Ето как бе оставен Козмин Моци да мине пред Страхил Попов. Много пасивна, изчерпателна позиция на Страхил Попов, който по стечение на обстоятелствата може да бъде подведен под някакъв вид морална отговорност и за двата гола, които Литекс получи. Индивидуална структура. Марселиньо за Бало. Кайсара прокара топката между краката на Румен Руменов и това май ще е края на матча за Румен Руменов. Точно така. Жълтия картон е в ръката на Ивайло Стоянов, а Руменов, както знаете, има жълт картон. Така че двата отбора ще завършат срещата с равен брой състезатели и картони. Това изглеждаше доста вероятно развитие на срещата. Гледайки тук отново говорим за опит и за подход. Румен Руменов е изключително талантлив футболист, който тук междувременно Лудогорец е близо до трети гол. Малко обаче не стигна на домакините. Данила Сприля може да получи много комплименти днес от Красимир Бълков за желанието, с което помага в дефанзивен план. Топката му след това не успя да комбинира. Лудогорец продължава да търси още голове и близо до намирането на такъв Безек. Прибра топката вместо да стреля или подава, върне назад. Все пак ще видим удар, но днес Георги Петков, който си изкара жълт картон без дори да играе от резервната скамейка. Лудогорец отново контратакува опасно. Марселиньо за Анисе. Това може да сложи край на матча. Да! 3-1 за Лудогорец. Изключителен, че испанеца постави своят отпечатък в матча и го направи в една класическа проява на качеството в играта на Лудогорец. Бързия преход, играта на скорост, добрата комбинативност. Виждате колко много хора бяха замесени в изграждането на тази атака, която бе на добра скорост. И в крайна сметка Литекс не успя да отговори. Дали точно подобни победи влизат в онази графа шампионски.